Здравейте, приятели на полезността на първо място с малко цветни мисли за споделяне. Животът е чуплив, несправедливо, неразбираемо, плашещо чуплив. Дано да се събуждаш с лека душа, дано да прегръщаш с пълно сърце, дано да заспиваш с чисто съзнание, дано да обичаш, дано да се радваш, да мечтаеш, да вярваш, да се надяваш, дано да живееш с воля, с смисъл и с благодарност. Дано да е днес, да не е утре. И ако все още не го правиш, дано да започнеш преди да разбереш колко чуплив е живота. А докато търсите чупливостта на живота и може би искате да станете антикрехък, не спирайте да търсите. До нови срещи с мисълта, с цветните мисли.